Доста хора ме питат защо не правя реклами. Не, че не са ми предлагали да рекламирам какви ли не продукти, заведения, боклуци и тем подобни. Реших, че ако ще залагам името и физиономията си, колкото да съм грозен, ще е за нещо, което наистина си струва. И след много лутане, грешки и глупости се свързах с най-добрите в играта. И ето ни тук. Представям ви Много Стресо. Моята напитка, създадена от мен, с подкрепата на Нутренд България. Зверовете в бранша. И не, това не е просто от Весо. Това е проект с визия и смисъл. Когато работиш с шампиони, правиш шампионски неща. Хидратация, електролити, естествена енергия. Без срив, без краш, без глупости. Това не е промо. Това не е спонсорство. Това е моят бизнес. Моята напитка, моят проект. Ако си мой човек, ще го пробваш. Ако не си, пак ще стигнеш до него. Само че по-късно и по-скъпо. Линк в биото, вкус уникален, резултат видим. Пиеш го и си част от играта. Не го пиеш и си извън филма. Ти избираш. Аз съм си свършил работата. Или ще гледаш хидратирано доволно, или злобно завистливо. Много Стресо от Весо. Благодарение на Нутренд България.